Здравейте, това са новините в 13 часа. Окръжният съд в Видин трябва да реши дали да остави за постоянно в ареста децата, задържани за убийството на 59-годишния мъж от село Гъмзово. Самопризнанията им до момента показват, че убийството е било предизвикано от спор за бутилка алкохол, която мъжът им продал. Пред нова говорят родителите на малолетните деца. Какво е тяхното обяснение за случилото се? Сега ще ни каже Биляна Борисова. Добър ден! Добър ден. Всеки момент очакваме прокуратурата да внесе искане за постоянното задържане на тримата непълнолетни момчета, задържани за тежкото убийство във видинското село Гъмзово. И след това или днес, или утре съдът да реши дали ще ги остави за постоянно в ареста. Това, което казаха родителите и близките на момчетата от Гъмзово, е, че първо, че съжаляват за случилото се и че са знаели за това, което се е случило и за побоя още в неделя вечерта. Едно само от момчетата на 17 години се отглежда от своята майка. Останалите деца от години се отглеждат от свои роднини, баби и дядовци, защото родителите им живеят в чужбина. Родителите и близките на четирите момчета, обвинени за убийството на 59-годишния Борисов, съжаляват за постъпката на техните деца. Агресията е дошла от тук, че той не е искал да им върне нито парите, нито им да замени ракията. Това е самата истина. Те са го удряли, но не за убийство. Казахте ли им, защо го ударихте човека? Не се прави така. Аз казвам, мама. То вече е станало. Само 17-годишното момче се отглежда от майка си. За останалите трима задържани от години се грижат баби и дядовци, защото родителите са им в чужбина. Децата си отиват на училище. Кой клас? Вчера Алекс е 8, а другия 10 или 11 май. 11 е Ники. А Ники си има прикриза. Той е с телк. Ники не е добре с главата изобщо. Те не предупреждават всеки ден алкохол. Просто при празник, което не е нормално това. Да пият и да правят тия неща. Но се е случило това, което съжаляваме. Аз съм бил тук, аз съм бил по чужбина. След като му се обадиха, аз съм дошъл тук. Близките твърдят, че с техните деца по време на боя е имало още едно момче. В цялата ситуация са били 5 деца. Защо 5 е на свобода, държали са го 24 часа и освободен. И той е сега на свобода. Същия убиец е на свобода. Прокуратурата продължава да работи по случая. Какво наказание според вас трябва да получат? Това не мога да отговоря. За новините на Нова, Биляна Борисова. Две пилотни коли са придружавали буса с нелегални мигранти, шофиран от полицай. При вчерашната акция на магистрала Тракия бяха заловени група мигранти и техните трафиканти, а срещу полицая вече е повдигнато обвинение. Единият автомобил се е движил пред буса, а другият зад него. Двете пилотни коли плътно са следвани микробуса по цялото трасе. От бургаското село, където са натоварени мигрантите, до спирането му на магистрала Тракия край Пловдив. Двамата помагачи не са служители на МВР. Те са на 20 годишна възраст. Един е барман, други е готвач. От Перник са, познат са на полицая и твърда, че имало и друг такъв случай, но там не се е стигнало до превоз на бежанци, но същият ги е наел да превозват такива бежанци. Шофьорите на пилотните коли са общували с телефонно приложение с идеята, ако бъдат спрени от полицаи или видят опасност, да сигнализират буса. В иззетия бус са намерени телефони на единия телефон на полицая. Ти първо ще установяваме какви комуникации са осъществявали между тези телефони. След задържането на магистралата, мигрантите признали, че са платили по 400 лева, за да бъдат превозени от Бургаско до границата със Сърбия. Парите платили на човек в Турция. Предстои да се изясни колко пари е трябвало да прибере полицаят от СДВР, който е шофирал буса. Пред Нова, главният секретар на МВР заяви, че не случайно жандармеристът е бил спрян. Бил е следен. Имал е сигнал, че и друг път е участвал в схемата за трафик. Цялата тази случка не е случайна. Но ние не се притесняваме да изобличаваме служителите, които извършват нарушения или престъпления. Много хора имаме кредити, но това не е повод да се извършва престъпление. За съжаление, го казвам, критериите за прием в МВР отдавна не са това, което би трябвало да бъдат.
Утре прокуратурата ще поиска съдът да наложи на полицая най-тежката мярка за неотклонение – задържане под стража. За новините на Нова – Богой Бекриев. 40 служители на МВР ще бъдат наказани, защото са разпъвали чадър над Георги Семерджиев. Това обяви в ексклузивно интервю за Нова главния секретар на МВР Петър Тодоров. Той беше категоричен, че ще бъдат безкомпромисни към служители, които извършват престъпления. Марията Николаева разговаря с главния секретар на МВР. Делото срещу Георги Семерджиев, който уби две млади жени в София, влезе в съда. А вътрешната проверка в МВР, която трябваше да установи кои служители са го покровителствали, е приключила. Трима от полицаите са имали близки отношения с Георги Семерджиев и умишлено са разпъвали чадър над него. Общия брой на наказаните служители на МВР е 40. Те са от СДВР. Кои сектори? Пътна полиция? И от пътна полиция, от охранителна полиция. За всеки един служител, за който бяха събрани достатъчно данни, съответно се извърши такава задълбочена проверка и и му се налага наказание. Какво се установи? Установи се, че с действия или бездействия по някакъв начин не са си изпълнили задълженията, така както повелява закона. Какво ще бъде тяхното наказание? Различни са наказанията, като се започне от порицание до уволнение. Главният секретар на МВР беше категоричен, че полицаи, извършили престъпления, нямат място в системата. Само за последните месеци са уволнени 30 служители на реда за извършени престъпления. Тодоров обаче призна, че процедурата по освобождаването им е тромава. Като проблем, главният секретар изтъкна и процедурата за прием на служители на МВР. Заради занижените вече критерии. Критериите за прием в МВР отдавна не са това, което би трябвало да бъдат. Защо? Вече, за съжаление, броя на кандидатите, които искат да постъпят в МВР, не е толкова голям, колкото беше назад във времето. Съответно, критериите са занижени. Това позволява в системата да влязат служители, които не отговарят на изискванията. Какво трябва конкретно да се промени според вас, за да наистина да има недостатъци? Много неща трябва да се променят, но в край на сметка МВР е една извадка от обществото. Над 1300 досъдебни производства са образувани срещу наркодилъри само за месец. Акциите срещу разпространението на дрога не са кампанийни и продължават без прекъсване. Категоричен беше още главният секретар на МВР. За новините на Нова, Мариета Николаева. Шестима пострадаха в тежка катастрофа на оживен булевард във Враца. Една от колите с петима служители на куриерска фирма се движила към изхода на града в посока Оряхово. В другата пътували две 14-годишни момичета и 18-годишен водач. Той опитал да направи обратен завой на светофар. Последва отчелен удар, а предниците на двете коли буквално са смазани. Ранени са двамата водачи, двама от служителите на куриерската фирма и двете момичета. Сега политика ГЕРБ с искане към служебното правителство да предоговори с Европейската комисия плана за възстановяване в частта му за закриването на въглищните централи. Подобно предложение вчера внесоха и от партия Възраждане, а темата предизвика и скандал в парламента. Мариана Турманова сега ще ни разкаже повече. Темата доведе до скандал тук в кулоарите на Народното събрание между Продължаваме промяната и ГЕРБ. Как започна всичко? По-рано през деня ГЕРБ заявиха, че са получили доклад от Министерството на енергетиката, който показвал, че по времето на Продължаваме промяната, тогава вицепремиерът Асен Василев е водил еднолично преговорите с Европейската комисия, като е поел ангажимент до 2025 година да бъдат затворени 50% от мощностите за производство на електроенергия от въглища. Това по думите им ще доведе до загубата на хиляди работни места и големи щети за страната ни. Асен Василев отговори лично и от своя страна обвини ГЕРБ в абсолютно същото. Асен Василев всъщност е бил премиера. Те затова искат сега зад академик Денков да се скрият като министри. Те на шестия месец не могат да излезат и Кирил и Асен Василев с физиономите си да кажат, ние искаме да поема отговорността, а трябва пред тях да стане академика Денков, замминистър по наше време, за да станат те пак министри и всъщност еднолично Асен Василев
да управлява. Въглишните ни централи са спазарени срещу лобистския нелогично голям и нерентабилен проект за батериите. И в крайна сметка постигнахме компромиса, който беше възможен, имайки предвид какво правителство на Борисов е подписало преди това. А компромисът е 40% намаляване на емисиите без затваряне на въглишните мощности. Вие какво подписахте като финансов министър? Какво разписа Кирил Петков като премиер? Подписахте ангажимент на страница 113. Вие за 40% намаление на квотите без затваряне на мощности. Напротив, това е да имате кола пред къщи и да нямате право да я карате. Разбирате, не да имате кола и държавата ви каже, няма да ви дам гориво за тая кола. Няма това да я означава карате с бензин, мога да изложите газова уредба. Напротив. Това е. Ватикана се прости с папа Бенедикт 16. Погребалната церемония води действащия папа Франциск. В знак на траур знамената на всички обществени сгради в Италия са спуснати наполовина. От площад Свети Петър в Ватикана включваме Антуанета Николова. Добър ден! Преди малко приключи историческа церемония за Римокатолическата църква в буквалния смисъл на думата, тъй като за първи път папа отслужи злопокойната церемония на друг папа. Двамата папи съжителстваха всъщност около едно десетилетие, като Ратцингер, папа Бенедикт 16, се отличаваше с изключителна дискретност и резервираност. Такова беше и неговото погребение. Въпреки това обаче хиляди хора се стекоха за да го почетат и да дадат последна попечит, като най-голямата група бяха хора от родната му Германия и Бавария. На площада присъстваха и лидери, короновани глави от католическия свят. Той беше дълбоко вярващ човек и аз искам да следвам примера му в неговата доброта, сдържаност и силна вяра. Много съм развълнуван. Това е вторият ми път в Рим и за мен е много важен момент. Много съм развълнуван. Много се радвам, че съм тук. Той беше велик папа и остави на църквата своето наследство да бъдем приятели с Исус. Той умря, изричайки последните думи, че Исус ни обича. Учеше ни как да се срещнем с Исус, иначе животът ни няма смисъл. Страните от Европейския съюз одобриха временни мерки за полетите от Китай. Пристигащите от там ще трябва да показват отрицателен тест за COVID-19, направен до 48 часа преди полета. По време на полета ще носят маски, а някои ще бъдат изследвани и на летището. Мерките ще бъдат преразгледани отново след 2 седмици. Нашата цел е общо европейско решение. Трябва да приемем сегашната COVID-вълна от Китай много, много сериозно. Тъй като в момента Китай не публикува почти никаква информация. Важно е не само тясното европейско сътрудничество, но и сътрудничеството със Световната здравна организация за пълна прозрачност. Сега на потребителска тема. Сметките за отопление отново скачат след поредното поскъпване на природния газ. Още от този месец хиляди домакинства ще плащат повече. За сега без промяна остават цените на тока и парното, които обаче са значително по-високи спрямо предишната зима. Георги Георгиев обобщава цените в рубриката На твоя страна. След поредното поскъпване на природния газ за последната година, Мариана Крумова с притеснение очаква януарската сметка за отопление. Спрямо предходния декември разликата при мен е от порядъка на 70-80 лева. Създава едно усещане за несправедливост. Сметките на топлофикация не се повишават, сметките за електроенергия не се повишават и се оказва така, че ощетени са потребителите директно на природен газ. Затова и всеки ръст в цената на синото гориво директно ще се отрази в сметките на потребителите в газифицираните жилища. Този декември сметките на клиентите са около 290 лева, което е с около 20% по-високо спрямо миналия декември. Януари месец очакваме сметките на клиентите да са 20% по-високи от декември. С помощта на енергийния експерт Драгомир Цанев ще пресметнем какви сметки очакват потребителите през този отоплителен сезон при различните видове енергоисточници. За пример, взимаме двустаен апартамент 65 квадратни метра в многофамилно жилище. Ако сме на природен газ, говорим за един разход за целия отоплителен сезон от около 3000 лева. Когато сме на пелети, стигаме до около 2600. Ако сме на директно електричество, трябва да си приготвим около 2200 лева. То най-достъпно отопление остава климатика. Там може да разчитаме на сметки под 1000 лева.
към средата на месеца ще са готови декемврийските фактури за абонатите на топлофикациите. Тази зима те ще са близки и до януарските сметки, а разликата ще дойде само от разликата в градусите навън. Абонатите на топлофикациите ги чака и нов разход, тъй като от началото на 2023 започва масовата подмяна на уредите за отчитане на парно с дистанционни. Това са разпределителите, които се монтират по радиаторите, водомерите за топла вода и апартаментните топломери в имотите на клиентите. Монтирането в двустаен апартамент с три уреда за дялово разпределение и един водомер с дистанционно отчитане ще струва на домакинствата средно 250-260 лева. Калофер започна подготовката за мъжкото хоро, което на Йорданов ден се играе в ледените води на река Тунджа. Част от гайдарите, които утре ще пресъздадат уникалния обичай, влязоха в реката, за да разчистят коритото им. По традиция, който и да хване кръста, го дава на най-малкия участник в хорото. Вярва се, че утре, който влезе в ледените води на Тунджа, ще бъде здрав през цялата година. Ден преди Йорданов ден в Калофер никъде няма свободно място. Всички 800 легла в къщите за гости и хотелите в района вече са заети. А в Испания ходят на плаж посред зима. Заради нетипично топлото време десетки плуваха в Средиземно море. Температурите там достигнаха до 20 градуса. Испания регистрира най-високите температури от 1916 година. Бяха подобрени температурни рекорди. На 1 януари живакът на места достигна до 25 градуса, което не е нормално за този район северна Испания, освен през лятото. Годината започна с рекордно високи температури в почти цяла Европа. А до кога ще продължат те? Вижте в прогнозата за времето. Хубав ден!